И здравейте всички, които не гледате, аз съм Павел Четвърта и тук играем в Mineplex на Hunger Games. Така, предишният епизод ни беше в Epic Cloud, Skywars. Да ви покажа. Там са много интересни, поне на мен много ми харесват. И така, нататък. Добре. Добре, заседнах. Много сме тъпи, но заседнахме. О, стига бе! Няма ли чест? Изчезвам. Тук те не са обрани. Добре. Имаме оръжие. И отиваме на там. Не. Няма да обреш. О! Обране малко. Да. Да, окей. Не. Тук нещо ме пита баща ми. Добре. Сега ако намерим Enchanting Table, ще е прекрасно. Така. Продължаваме. Я, чест. Ако не е обратно. Пръчка. За какво ли ми е пръчка? По-скоро е. Същото. Добре. Такива, някаква битка. То носи панталони, прекрасно. Какво става? Нещо ми бъгна. What the fuck? Мати. Що ми бъгна? О, Team of 3. Добре. Имаме го. Нещо наистина ми бъгна. Що така? Ох. Добре. Стига бъгове. Моля. Къде ти е той? Ето го. Благодаря за чест, бе, така че ми дадеш и сега. О, малка му. Що така ми лаги? Спри да лагиш. А ти спри да бягаш. Полявалете, нещо ми лаги. Не, аз не ми лаги на мене, а ми лагат играчите. Аре бе, човек. Аре бе. Види тука. Ео. А ти страхливица. Ей. Аз много играх в Hypixel и съм научил тези техники. Върти се наляво, върти се надясно. Та знаете, че не съм хакер. Аз съм техничар. Добре. Моля, искам да има enchant. Enchanting table. Не. Ох, стига бе. Ще използвам и да играм план. Здрасти. Те бях видял. Но сега те видях и ще умреш. Ето точно сега. Добре. Снимам. Дай ми някакъв компас. Добре. Колко? Охо! Толкова много блока. И колко сме? Малко сме. Enchant. Моля те. Търся.
Абе. Имам толкова много левели. Enchanting table. Няма. Поне тука няма. И да имах някакво устройство, където ще ми казва... Iron X, добре. Може би ще потръгне. Но защо няма Enchanting Table? Просто не мога да разбера. Почти всички къщи претърсихме. Айде не всички, но... някой от тях трябваше да има. Добре. Тук има ли Spider Up? Някой да се нахъсва долу. Само 3 сме. Тук има ли Enchanting Table? Къде има? Все някой в мапа ще е намерил. Но точно къде мога да намеря аз? Добре. Тъпо. Тъпо, но... какво да се прави? Колко блока? 118. Тестовете може би са се рефилнали. Добре. Добре. Значи тръгва към спауна. Добре, може и да... аре бе, къде си? Къде си, бе, страхливец? Ей, къде си? Добре. Добре. Лък, лък. Няма лък. Добре. Оу. Ей, приятел. Добре. Добре, поне една игра поверихме. Тук ме дръсна по телефона. И така. Минах това още ме бях това виждате. Съжалявам, че този път не сме победили. Но следващия път ще победим. Все пак имаме парица. И... чао.